Национален протест готвят пътните строители. От браншова камера пътища съобщават, че рискът от нереализирани строителни обекти в България нараства с всеки изминал ден, а това ще доведе до загуба на милиарди планирани инвестиции и висок ръст на безработицата сред българските строителни работници. От неразплатените близо 720 милиона лева за извършени строително-монтажни дейности, около 100 милиона са дължими за заплати на работещите в засегнатите строителни фирми. Протестните действия започват утре от 9 часа и ще се проведат в цялата страна. Сборните пунктове в Северозапада са два, във Видин на кръстовището на Е79 с улица Пристанищна и в Монтана на кръговото кръстовище. Към столицата са предвидени на Е79 между Скравена и Ботевград, в Перник на път 1 при село Драгичево и пред служебния вход на Народното събрание. Пътните строители предвиждат и блокиране на движението от 10 до 11 часа.